Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с канала Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите една доста интересна, вкусна и на всичкото отгоре красива салата, приготвена с леща, малко сушени домати, за свежа ще добавим червен лук и краставица. Ще вкусим всичко това с един много лесен сос винегрет. Ако ви стана любопитно, изгледайте цялото видео до края, защото си заслужава. За салатата с леща необходимите продукти не са кой знае колко много, но комбинацията, която се получава, наистина е много добра. Ще ми трябва, разбира се, леща, сушени домати, мазнината на които ще използвам за приготвяне пък на соса, така ще може да я оползотворим. Малко сирене фета, може да използвате и друго българско сирене, ако предпочитате. Маслини каламата, лимонов сок, който ще ми е за соса винегрет, една краставичка, червен лук, малко прясна мента. Ако не може да намерите прясна мента, но разполагате с пресен джоджан, може да я замените. Вкусът няма да е точно същия, но отново ще е доста добър. Или в крайна случай може да сложите просто пресен магданоз. За соса ще ми трябва също така и малко горчица, която ще направи винегрета леко пикантен. Започвам като подварявам лещата. Ако не е предварително накисната, ще е необходимо грубо половин час. Изсипвам около 250 грама леща в количество вода, което не съм мерил, но гледам да има поне 4-5 пъти повече от лещата, т.е. около литър и половина. Няма нужда лещата да поема цялото количество вода, точно затова може да сложите повече, после така иначе ще я изплакнем и ще я охладим с студена вода. Включвам като засилвам потонът, за да може по-бързо да заври, след което ще го намаля съвсем леко да си къкри. Няма да добавям сол, защото тя забавя овирането на бобовите култури, както знаем. Докато лещата е на котлона и овира, аз ще нарежа зеленчука и ще си приготвя сосчето. В едно малко бурканче ще смеся, както казах, мазнината от сушените домати. Дори да си приготвите малко повече винегрет, може да си го съхраните в хладилника и да го използвате за друга салатка. Срязвам и горе-долу около една трета от лимона и изтисквам сокът му. Съотношението на мазнината към лимоновият сок трябва да е горе-долу 3 към 1. Т.е. ако имаме 30 мл мазнина, трябва да имаме 10 мл лимонов сок. Разбира се, ако обичате по-кисело както аз, може да завишите това количество. Ето, може да видите, че горе-долу е 1 към 3 съотношението. Към мазнината и лимоновият сок прибавям и горчицата, която е около половин чайна лъжичка. 2-3 щипки сол. Ако желаете, може да прибавите малко черен пипер, може да сложите дори една скилитка смачкан чесън вътре изтискан и няколко капки студена вода, която ще улекоти соса и ще помогне да се получи емулсията. Затварям бурканчето и разбивам много добре, докато се получи нашият сос винегрет. Ето, както виждате, получава се една емулсия, която обаче не е особено стабилна и след малко ще започне да се разделя. Просто преди да вкусим салатата, отново ще го разбием леко и по този начин, когато имаме емулсията, всъщност соса много добре покрива нашите продукти, а не изтича просто на дъното на купата. Нарязвам червеният лук на сравнително едри купчета, може да го направите и на полумесеци, ако искате, разбира се. Получава се изключително цветна, питателна и много вкусна салатка. След лука продължавам и с краставичката, която в моят случай е доста свежа, както виждате, откъсната от двора на село, така че няма да я беля. Но ако вашата е малко по-стара и с по-дебела кора, може спокойно да си я побели. Правя на... Разполовяваме, след което я срязвам още на два пъти. Селските краставици, за разлика от тези от магазина, не са идеално прави, но пък са много по-вкусни. И така, приготвените зеленчуци изсипвам в достатъчно голяма купа, която после много лесно да ги смесим с вече охладената леща. Нарязвам и сушените домати. Отново на сравнително едри купчета, като тези, на които нарязахме червеният лук, за да има все пак някаква симетрия в чинията ни.
След 25-6 минутки на котлона опитвам лещата, за да видя на какво положение. Вече е добре сварена, така че мога да я отседя. Изплаквам с хладка вода. Вече отседената леща прибавям директно към зеленчуците. Откосявам сега с соса винегрет. Важно е да отседите много добре лещата, защото ако по нея има останала излишна вода, ще размие соса. Нарязвам и прясната мента в последния момент, за да може да е максимално свежа. Разбърквам много добре, за да се смесят всички съставки и да се вкусят от сосчето. И за феновете на по-киселото, още малко лимонов сок. След като вкусих вече салатата напълно, мога да я сервирам. Както видяхте, фетата и каламатата не ги сложих вътре да ги объркаме, защото тя ще ги разпределя просто отгоре, за да стане малко по-красиво. Ето може да видите колко цветно се получава и живо тази салата. Сложил съм в една голяма чиния, която да сложа по средата на масата и всеки да може да си слага колкото прецени. Остава да я натруша съвсем малко сирене фета, което ще придаде допълнителен вкус и контраст. И няколко маслинки каламата, които ще са така за декорация. Също така съм си приготвил и няколко връхчета от ментата, които ще разхвърлям тук там. И след като украсихме салатата, е време да я опитам вече с сиренето и маслинките. Сега вече с фетата се получава една наистина пълна палитра от вкусове. Между другото, един съвет от мен, ако имате достатъчно време, може да оставите обърканата салата преди да я украсите в хладилника за 30-40 минутки. Така зеленчука ще има възможност леко да се маринова и ще бъде още по-вкусна. После, като я изкарате, просто натушете сиренето, маслинките, малко мента. А като стана въпрос за ментата, знам, че за доста хора тя ще е доста така нестандартен вкус в салатата, така че просто може да я замените с магданоз, както вече ви казах. Но ако сте фенове на авантюристичното, може да тествате това мое предложение. Сега на мен ми остава да си сипя една студена ракия и да се насладя на тази салатка, която си приготвих. Но първо искам да благодаря на фирма Arte, благодарение на които реализирахме това клипче, както и на всички хора, които са се регистрирали и всеки месец ме подкрепят в patreon.com/ готвене за начинаещи. Благодаря ви наистина, за мен е изключително важно, за да мога да продължавам да правя това, което на мен ми харесва, а надявам се и на вас, разбира се. Също така може да ме последвате във Facebook и Instagram, страниците са ми същите, готвене за начинаещи. Сега ви оставям, а вие може да отидете да изгледате някоя друга рецепта от канала. Вече са над 250, така че може да си харесате за дневно меню или да си направите цяло меню за седмицата. Чао и до нови срещи!